Чакай. Ето тук имаме пропуснат. Ето там имаме пропуснат скоч. Скоч има готов. Нещо няма да. Пускай вече. Събличаме първата лодка. Добре. Е много леко. Това е цел всеки с нощ, като го отрезаме. Леко си къси. Чакай, бе. Ти как си ударил? Кой аз ли? Ей тук в камъка, защото се загледах. Загледах се в един хубав младеж. Аз заради цици съм така правил глупости. Заради една тарабанеста булка, убордирайте ми. Това трябва да ти е жал да го пуснеш в вода. Като сувенир си... Само е за мане. Колко? Ама тя не е адаптирана практически. Както не? Кое е адаптирано? Седалките си. Тия, виж ли? Тия релсите вътре. Релсите? Да. Да, те са ни. Няма, виж, че няма слайд, няма такива работи. Няма, защото не сме го сложили. Имаме още две седалки. Верно ли? Добре. А, Аз това дах, две като хубави не седалки. са. Да. Тези поли правихме уния. Еми да ги имате си Нека си ги имаме. Ето ги Така. Ето си там по шините. Да, те се слагат Да, на ама шини. как ще ги завиеме? Сега ще видиш. Ето ги, тук са другите работи. На ластите. Коремно бедна мускулатура. Къде е? Виждаме коремната. И бедрената. Лошо ще снимат. И там живарска работа. Жебарска работа. Не го сложат в плик, че ми го изсипал като... Кой както може, бе. Ето тук. Ето тук. Те са тук. Виж как. А нашите поправят. Тия дед ги правихме. Да. Да. Затова се удриме отзад. Нищо ли, това ще се... Аз съм донесъл сега такава изолация да сложиме на гърбовете. На другите. Нямаме такова. Отразяваме всичко. След това филмчето ще бъде публикувано. Поред мен. Аз искам да ви дам пример. Това не се движи. Това Не. държи тук. Она работа. Няма. Ивчо, гъзевата ти мускулатура влиза в кадър. Основно. Много ти е тесен обектива, сложи си широк кръгъл. Именно това е проблема, че е широк и хващам Не е основно широк. гъзевата. Не, защото на мен дупенцето ми е като Да, влезе. второкласничка. Това влиза. Само че от някоя по-така едра държава. Филипините. Красота! Това там са С това ще ги убиеме. Диди, я да видим. Кой номер разпечатахте? Едно? Да. Едно трябва да е на носа. По принцип в белите държави. Тук не знам как. При нас наопаки. Не, така трябва да си. Точно така. Аз как знам кой номер? Първи номер съм го сгубила. Ето го, това е първи номер. Ето се пише. Първата? Да.
Ишо, дръж една гледка по-високо да хванеш. Видео. Това трябва да влезе. Да, това трябва да влезе в дупката. Трябва да влезе в дупката. При мен не може. При мене не се развива. Не, ето това Ето винченце. отдолу. Това отдолу трябва да се набута навътре. Надолу малко, що малко му трябва. Сещаш се. Трябва да влезне в това, след това В голямото и след това в малко. Само че едновременно. Да. Трябва да влезе в голямото. И след това се дърпа назад. Да, изкарайте го малко. И трябва да влязат в едни и същи, защото тук е първото, а там е второто. Предното отбила ли си? Да, отбито. Ето, не. Към теб. Айде сега. Аз съм го сложила. Пуснете го надолу, надолу. Да. Така. Така, към Там мен. влезна ли? Към мен. И сега назад трябва. Назад. Това е. На другите лодки по същия начин ли се закачат? Не. Тук са направи. Не. Аз така го кажа. Ей, красота бе. Навътре, за да не. Да. Как са направени заварки всичко. Както са направени заварки, това момче, дето го видя тук миналия път, счупи миналата година, е тук заварката. Еми, то само с сила не става. Да, то трябва и малко акъл. От време на време. Тя даже е центрована. Да. Как го разбираш това? Ами, това отстояние от тук до тук и това отстояние от тук до центъра до тук трябва да е равно. Сега как го усети? Ами, не знам. Ако ми дадеш една рулетка, ако ми даде Миляна една рулетка, ще го проверя и ще виж, че е толкова. Дай сега. Не, аз не се съмнявам, просто ми Дай годините ли? е това нещо е фиксирано и ъгъла на аутрегера също. Ето. Хвани в центъра, ето тук долу, на болта, центъра, долу. Ето. Ето тук центъра. Ето център. 159 точно. И сега от тук, айде от тук да бъде, за да имам порно точка. Не, малко така. Да, добре. От центъра, пак там центъра. 51,5. Аз 2 дни между другото ходих. Аз 2 дни ходих. Ето оставаше да не го... Нали си е кълъп? Не, ходих.